Синче, къде си ти? Къде си? Къде е мама? А ти къде си? Кой те е гушнал? Нема вече баба. Няма баба. Ние сме с тебе нагоре. Ти си малък, аз съм дърта, бетър децата. Няма спасение. О, кенгуру! Голямата? Иди да поздравиш дедо. Иди да кажеш здравей на дедо. Не. Айде. Че ти е мерак. Пари ли? Давай силно. Силно. Още по-силно. О, браво! Браво! Браво. Айде, стига. Така ли искаш да спиш? Моя мама. Моя мама. Моя Твоя кабът. Кажи на камерата лека нощ. Не спинка ли се? Да. Ние така и не сме се представили къде сме и какво правим. Къде сме, Шушанче? Къде сме? Бау, бау, уа. Баба Олай. Ние сме на село. На село. И тук сега ще показваме какво правим на село. И на село обаче се случват много неща и не можем да почнем да говорим. Директно се снима. Нали така? Ти добре ли спа? Туга. Га. Тату. Тату. Трактор. Да. Така, тук ще сме няколко дни и ще снимаме какво правим. И така за споменче. За спомен, нали? Да. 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 Я ме цункай. Ой. Сладкиш. Дани, чакай баба. Мама снима ли те? Айде, Дани. Искаш ли да се качиш на камиончето? Яде ли? Да. Какво яде? Какво ти направи баба?
Камана. Качамак с какво? Сире. Сирене? Да. Я гуши баба. Гуши баба. Гушни баба. Какво? Хайде, на хода. На Дани? Гума. Добре. Карай го ти. Тук да ме гушнеш. Айде, почваме с игрите вкъщи. Къти. Да въртиш. Долу. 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 Да. Долу. Къде е долу? Въртиш долу. Долу. Това нормално ли е? Бабо. Сина. Идва. Може ли да вляза? Да. Або се Я кажи пак. Какво ще кажеш на баба Сеня? Деде. Бабе. Здравей, бабе. Чакай. Ох. Да, ние до сега спахме след обедния ни сън. Днес не съм записвала много, защото бяхме малко нервни. Той се събуди с кашлица втори ден и ходихме на доктор Михнева. Да. Да. И какво ти правиха на доктор Михнева? Къде те гледаха? Къде те гледаха? Не. Гледаха ли те? Не. Прислушваха му гърлото и така нататък. И взехме лекарства, спахме и сега продължаваме деня. Беше днеска студено и не сме излизали, но се надявам сега след обед да е по-добре времето. Ще излизаме ли днеска? Да. Така. Това е в общи линии. Спас дойде да ни закара и после се прибра. Мамо. Да. Долу. Долу? Да. Айде. Мамо. Долу. Ох, да, ако може някаква скрита камера постоянно да го снимаме с неговите реакции и повторения, няма да е лошо. Отиваме долу при баба Сеня и при дедо кой? Дедо Ангел. Аго. Аго. Пускат тарални. Тук ще застанеш сега, да ти сложа столчето да седнеш да гледаш. Добро утро. Мамо. Да. Долу. Къде долу искаш? Тишета. Сеня. Деве. Сеня. Искаш при баба Сеня долу? Да.
Чакай, още не сме се събудили. Не да лошеня. Много си сладичък. Какво ще правиш долу при баба Сеня? Гай. И ще играете? Да. На какво ще играете? Колата. С колата? Иди. С две коли? Да. О, Е така. ей така. Да, колата. Колата ще прави така. Да. Добре. А знаеш ли днеска кой друг ще дойде? Дедо. Да. И още някой ще дойде. Да, Дани. Точно така. И баба Дани ще дойде. Дедо. И дедо. Пидиш. Какво? Пидиди. Да, при Диди няма сега да ходим. Няно. Рано е, да. Утре ще ходим при Диди. Утре ще се... Сеня. Добре, айде отиваме при баба си. Сеня. Сеня. Къде е? В кухня? Няма. В кухня? Сеня. В кухнята ли? Да. Къде е в кухнята? Няма. Ми ще изчакаме. И сега ще дойде. Сеня. Сеня. Ще сега ще дойде баба. Е сигурно отзад при кокошките. И две кутии цигари. И това не може. И това да го махна. Да. Махам го. Ето, това само за събота и неделя. Видя вътре ли остана картата и тук 20 лева бех турила. За сега. Сеня. Идвам, баба, идвам да откъва тук чадър и да се сабреш. Вода. Заврех! Вода. Вода ли искаш? Да. Е, сега, чакай да я фиксирам. На това делфинче, къде трябва да го сложиш? Правилно. Браво на детето. Но можеш би, бабе. Но ти си вече голям. Айде, бързо ти като. Дай тук с това да изкрием. Това, баба, е снимка. Канато ти майката ли е? А? Да. С нови обущенца, кой ти ги купи? Баба Дани. Кой ти ги купи? Баба Дани. Краченца с нови обущенца, кой ти ги купи? Вода, Дани. Браво на детето! Друсин, друсин, друс. Друсин, друсин, друс. Друс, друсин, друс. Ама леко да не те удари. Пане. Потребяваш.
Какво гази камиона? Мяу, мяу. Мяу, мяу. Как мина разходката, Шушанче? Хареса ли ти? Добре. Локва? Ти с какво беше на разходка? Битона. И бута ли го или го дърпа? Не. Гого. Гого. Какво за Гого? Няма гого. Няма Гого. А кой беше го шнал? Мяу, Мяу, мяу. мяу. Бебише. Бебеше. Бебеше, мяу, мяу. Как спеше? Спеше? Какво правеше котето? Много. Ела ни вземе ръцете. Фаворит за спечелването на 3 точки в тази среща, с оглед на по-моментното състояние, с оглед на това, че Да, първо момчето. се играе в дома. Дай сега. Добъл картоф. Дай само лъжичка. Биго. Биго. Да даде ли мама лъжичка? Телефона. Бадани. Телефона. Биго. По телефона бинго. Да. А какво прави баба Сеня? Бъде. Котофи. Телкофи. О, какво трябваше да? Котофи. Биго. Бинго. Ще го изява направо. Бадани. Биго. Байдани. Бадани. Телефона. Телефона. Айде, нов ден. Нов ден. Как започна? Как започна деня? Имам нужда от помощ. Айде. Деня започна с напикано дете до ушите. Да. Набързо се организирахме, къпане, пералня, всичко. Да. В 8 часа вече пълно домакинстване покрай детето. Ой, вече яде магарешко мляко за имунната система и за кашлицата. Да. Който не е чувал, има магарешко мляко. Днеска на обяд ще дойде и Спас. Изобщо ще сме пълна къща, ще гледаме финала на волейбол и така. И сега малко... Ако може да си излезе извън кадъра малко. И сега малко телевизия за награда. Ама за каква награда, не знам. Че си изял яденето и че му пръснах с 300 зора в гърлото. Да, това е. Вкусен плод за сутрешна закуска. Какво ядеш? Диня. Кажи ябълка. Беко. Бей, кажи аз съм малко бейче. Беки. Малко. Ти си малко бейче. Е.
О. Боли. Леко, леко. Оп, леко да не го настъпиш. Дай, коте, мама. Дай. Искаш аз да го погаля? Да. О. Ние се върнахме от разходка. Хареса ли ти разходката? Хареса ли ти? Как мина разходката? Не се знае. Да, и сега ще обядваме и чакаме тати да дойде. Тати ще дойде ли? Да. Да. Ти какво ще правиш като тати дойде? Ще го гушнеш ли? Не. Що? И... Коя вода е той? Какво беше? Не. Как да спомня? Как да помня? И телевизора е син като италянците. Еми, папа. Добре дошъл в блога. Какво ще кажеш за мача? Син.